Добре, готова съм и е време да си сложа дъвката. Без дъвки току-що сложих. Ще ми липсваш, успокояваш ме много. Кате! Здрасти, Лина. Как си без дъвките? Добре ми е. Какво? Мен много ме успокояват по време на тест. Ти знаеш ли днеска за тестът? Разбира се, както винаги, никога не слушаш. Никога не слушаш. Чакай, не. Какво има? Нещо по дяло. Така, дадох цял пакет вчера на Беки с дъвки и тя сега си ги носи в раницата. Тя ми казва, че такива неща, които някой ги дава, тя не ги вади и ги вади точно събота и неделя. Да, нали? Дори храната сигурно. Но какво ще правим сега? Сигурно ще се знае. Дано. Кате, искам да отидеш при директора. Никога не съм била при дирекцията. Но дано да е за нещо добро. Добре, директора, искахте да ме видите? Да, тя казва, че си сложили дъвки. Да, аз си бях дала вчера един пакет дъвки, защото те ги успокояват за... Не е вярно, тя се опитва да ме отвини. Тя лъже. Това никога няма да стане наистина. Заклевам се. Мога даже да падна от прозореца да се заклея. Аз не бих го направила. Сега ще ядете ябълки. Какво? Това е много тъпа игра. Всеки може да изяде първо много бързо една ябълка. Никога не съм казвала, че само една ябълка. 4. Добре. Сигурни ли сте, че това ще поработи? Плановете ми винаги работят. Добре, почваме се. 3, 2, 1. Последна хапка. Тя си я скри в раницата. Видях я. Проверете. Yes! Чао, Беки. Лина! О, майко, не знаеш колко беше ужасно. Значи тя излага се, но съм ми дала тайно дъвките в раницата и така тя да отида в затвора. Но директорът измисли някаква тъпа игра и така поработи и аз печелих. Имам късмет, нали? Кажи го. Сега е час за контролно. Така. Госпожо, не може да правим този тест. Вижте сега, не ме разбирате погрешно, ама пише, че не може да го използваме. Затова да го изхвърлим по-добре.